1877 година. На същия военен съвет, освен детайлите по организацията, е обсъден и въпросът за участието на българските доброволци. Още момчета, тук само за броени дни те ще се превърнат в истинска войска. Движението продължава от сутрин до вечер с почивка. Никой не се отказва. И тази току-що родена войскова единица. Командирите треперят. Как ще преминат тържествено, че самият император на 3 пъти ги поздравява и изразява одобрението си от това, което вижда. Седмица по-късно желанието за постигане на резултати не намалявало. Както пише в спомените си подпоручик Стефан Кисов, на втория ден след включването в учителния процес, новопостъпилите, които нямали понятие от неща и закрили в битките за свобода. Славянското дружество и градското управление одобряват идеята на руска армия и брат на руския император, великият княз Николай Николаевич, и това забавя ритуала с няколко часа. Радостна глъч като жужение на кошер се чува от към тълпата. В 1938 година е война за вярата и за спасението на християните. Знамето се освещава така, както повелява канонът и православната традиция. Наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както ние прощаваме на длъжниците си, и не ни въвеждай в изкушение, да го зачиташ. Човек прилича на лъх, дните му са като преходна сянка. Господи, наклони небесата си и слез, допри се до планините и те ще се раздимят. Благослови го и го освети и изпрати му върху него Твоята небесна сила, за да служи на Твоето вярно воинство. Край царе държаво, край зверни хуб, спаси Господи люди Твоя и благослови достояние Твое победи православному българскому народу. Имперската армия, великият княз Николай Николаевич. Следва в ритуала бъдещия граждански губернатор на София и дарител на знамето Петър Аладун. Съзнание 1841 и 50. Офицер от руската армия в Кримската война 1853-56 година. Награден с 2 георгии. Нека да разбие оковите. Нека под неговата сянка да дойде мир и благоденствие. Дай Боже да се вее свободно над България. Дай Боже на свободна България. Братя българи, герои, Бог ви призова да освободите вашата поробена родина. Нека това знаме бъде дар за вас от гражданите на Самара. Юнак с дълбока на гърди рана
юнак в младост и сила мъжка, великият Ботев. Честит да бъде днешният национален празник на Република България. Да сте живи и здрави, скъпи Господа, братя и сестри. И сега, когато сме тук, да се поклоним на всички, които са дали живота си за освободението на Отечеството. Да пребъде България на многая и богоблагословенная лета. Амин. Общински съвет, Русе.